Здравейте на всички! Аз съм Гатака и правя това видео да ви опиша и споделя моите впечатления и това, което научих от приключението 3D принтиране. Това до мен е една специална машинка, принтер Ender 3 на Creality. Моделът излиза миналата година и размива границата между бюджетен принтер и добър такъв. Може да се закупи на цена, забележете, от 200 и няколко долара. Една изключително символична сума и доста посетима за всеки един ентусиаст. Разбира се, бюджетни принтери отдавна има, но нищо от споменатия клас не може да се доближи до качеството, което ни предлага Ender 3. Преди да започнем да принтираме, трябва да знаем три неща. Първо и най-важно, разбира се, работата с самия принтер. Аз го използвам от около 3 седмици, имах малка борба и проблеми, разбира се, които срещнах с ползването на конкретния модел. Предполагам, че това, което ще обясня, важи за всички принтери от този ценови клас. Второто нещо е избора на филамент, това е материала, така се нарича, може да видите тази макара горе. И третото е работата с самите програмки. Първи и най-важен съществен елемент в работата на принтер е самото легло. Тази основа, на която се принтира. Тя трябва да бъде нивелирана, абсолютно точно. Нивелацията на тези принтери се прави на око. Един скъп принтер от порядъка на няколко стотин до хиляди долари вече ще има автоматична нивелация на леглото. В случая трябва да го правим ръчно. Тези колелца повдигат и свалят всеки един от ъглите. Нозочето, това е устройство, което поставя самият материал, трябва да бъде на абсолютно равно, много малко разстояние, примерно от 0,4 мм от всеки един край и всяка една част на основата. И най-неприятното е, че всеки един принт то може да бъде променено. И трябва да проверяваме дали всичко е нивелирано. Има си, разбира се, подход и за да се помогнем, аз използвах лепило, с което намазвам леглото и дори да има малка неравност, то помага за прилепване на първия слой и цялата конструкция да се получи както трябва. След това, принтера постоянно вибрира, той постоянно се движи. Чита на доста болчета, винчета и други такива малки елементчета. Възможно е някъде нещо да се отхлаби. Затова в комплекта има цял набор от инструменти, с които може да го затягаме и да проверяваме. Искам да кажа, че постоянно трябва да внимаваме всичко дали е затегнато и нивелирано. Това е големия минус на тези бюджетни принтери. Друго, за което трябва да внимаваме, е оплитане на кабели. Случи ми се няколко пъти кабелите да се оплетат и целият принт да спре и нещата да останат недовършени. За самия филамент има два основни вида. PLA и ABS. Разбира се, има и още други, но това са двата основни консумърски видове материал, които обикновените потребители ползват. Всеки си има минуси и плюсове. Това, което виждате пред мен е PLA. Той е най-лесен за ползване. Плюсовете му са, че е податлив на обработка на по-ниска температура. Когато изтине, по-лесно се сваля. Минусите, които може да намерим, е, че готовия елемент е податлив на деформация при натиск, при опъване, дори при висока температура, което го прави неудобен за инструменти или части, които ще ползваме във всекидневието. Най-подходящи за направата на декорации, каквото аз съм направил. Неща, които няма да подлежат на натиск, натоварване или няма да се притеснява, че се деформират. Втория по популярност филамент е ABS. При него нещата са точно обратното. Първо се обработва на по-висока температура. При изтиване трябва да внимаваме, защото може да бъде деформиран. Третото, най-важно за обикновения потребител, обработката на ABS отделя много токсини. Предпочитано се използва при добре вентилирани пространства и не е за домашна употреба. Мрежа се натройма. Беше много приятно да науча за разновидностите на двата материала. Първият е дървен такъв. Той, разбира се, не е дървен, представлява PLA или ABS с дървени стърготини в него. И това, което получаваме, прилича на естествено дърво, има неговите свойства. Алтернативно има и метален такъв. Отново същото PLA или ABS, смесен с метални стърготини. И след като сме нивелирали принтера, избрали сме материал, е време да подготвим и самия файл за принтиране. Разбира се, създаването на такъв изисква доста знания, които един начинаещ надали има. Но с това в интернет пространство има доста готови проекти. Един от любимите ми сайтове за тази цел е thinkgivers.com. Всичко в него е абсолютно безплатно и правено от потребители за потребители. Разполага с огромен каталог, включващ разнообразие от предмети, аксесуари, инструменти, фигурки, различни декорации и много други. Аз дори не си представях какви невероятни работи могат да бъдат принтирани. Като например този клан, който е абсолютно функционален и ползваем. В информацията за проекта може да намерим снимки и видеа, публикувани от потребители и да придобием представа как би изглеждал готовия проект. След като сме избрали файл, е време да го подготвим за принтиране. Има доста програми за тази цел и аз избирам две такива. Първата е Simplify 3D, изключително силно тулче с разнообразни опции, доста популярна програма и в интернет пространството може да намерим доста готови профили и настройки, с които да почнем. Но има един голям минус. Програмата е платена и струва $149. Нещо, което вероятно е неправилният избор за един начинаещ тепърва навлиш материята. Втората програмка е Ultimaker Cura. Аз силно я препоръчвам и съм много доволен при конфигурираните настройки. Те работят отлично и бих казал по-добре от всичко друго, което пробвах и намерих в интернет пространството. На програмата да подготви конкретните настройки, с които самия принтер принтира, като бързина, температура, пълнеж и много други.
В допълнение можем да размеряваме самия обект, да сменяме позицията му на леглото и доста важна стъпка да добавяме подпори. И след всичко казано, вероятно вече е време да принтираме нещо. За моя първи тест аз избрах тази малка фигурка на Грут от филма Пазителите на галактиката. И да започваме. Това, което виждате, е забързан 18 часа принт в 40 секунди. Трябва да се приготвите психически, че става много, ама много бавно. Зависи от няколко фактора. Големината на нозела, самите настройки, колко бързо и финно е настроена програмата и разбира се самия обем на предмета. Презната и качество са си право пропорционални и за да получим едното, жертваме другото. Аз разбира се ползвам най-фините настройки в Cura и макар да е бавно, резултата за мен е повече от задоволителен. Друго, за което искам да ви предупредя, е шума. Макар да не е висок, е постоянен и ако трябва да седите с часове в една стая с него, е пододяващо. И в заключение, въоръжете се с търпение, намерете удобно изолирано място за принтера, където няма да ви пречи и просто изчакайте резултата, а той си заслужава. И ето нашата фигурка е готова. На мен много ми харесва, резултатът е задоволителен, детайлите са много финни и отличими. Като цяло не се сещам какво повече бих могъл да искам от принтера, освен разбира се тези 18 часа на изработка да бъдат редуцирани. Използвахме 80 грама материал и тук искам да допълня за един от основните похвати, използван в 3D принтирането. И това е плътност. Нашата фигурка е само 20% плътна. Вътрешността е устроена на малки кутийки със собствени стени, което допринася за здравината. За време прави лека и пестиме доста материал. Плътността е въпрос на избор. Всеки сам може да решава колко плътен да бъде обект. Вероятно за нещо, което ще седи на стената само за декорация, плътност между 10 и 20% е окей и няма да забележим разликата. Но ако създаваме предмет или обект, който ще ползваме във всекидневието, вероятно тази плътност трябва да бъде по-висока. Като ставим нашия Грут на страна, искам да ви покажа следващия проект, който принтирах, този малък динозавър. Той е направен от отделни части. Принтиране наведнъж. Нищо не е сглабено, той е принтиран запечатан и капсулован. Всяко едно ребро се движи и е отделно от другото, но влизайки едно в друго няма как да бъдат извадени и разделени. Изключително хитро и честно казвам не виждам друг начин това да бъде произведено освен 3D принтиране. За да извадя едно ребро трябва да го щупя. Всичко, което виждате на масата, го направих в по-късен етап. В началото започнах с древни работи, което бих ви препоръчал и на вас. Един от основните тестове, които може да приложите при 3D принтирането е принтирането на 3D бенчи. Тази малка лодчица, силно ви препоръчвам да започнете от тук. Нещо малко, лесно, неамбициозно, което няма да видят, ако се развали. За мен беше огромно удоволствие да направя това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, споделете го, покажете го на някой. Абонирайте се за канала. Сигурен съм, че ще направя скоро и друго такова видео. И до нови срещи. Чао, чао!